апелативният специализиран съд ще изслуша нов свидетел по делото Иванчева в защита на бившия заместник кмет на район Младост Петко Дилгеров. Той беше обвинен, че е бил посредник при предаването на подкупа на бившия кмет Десислава Иванчева и заместничката й Биляна Петрова. Днес прокуратурата и защитата ще пледират пред апелативния специализиран съд, където процесът продължава повече от година. На първа инстанция бившият кмет на Младост беше осъдена на 20 години затвор за поискан, но не взет подкуп. Заедно с нея присъди получиха заместничката й Биляна Петрова, 15 години лишаване от свобода, както и Петко Дилгеров като посредник, 12 години затвор.